И здравейте YouTube, сега ще ви покажа как да си направите ето такава адвенчър състезание. И ще ви покажа как да си, в смисъл ще го построя наново, за да го видите в процеса на построяване. Не да го покажа така на готово и казвам правите това. Ето първо да ви го представя. Падате в тунел, след което тук тичате, изкачвате се и спирате на вратата. След което към вас е отправен въпрос. Ако отговорите правилно, вратата се отваря. Ако други играч отговори първи правилно и влезе, ето това поле ще се дигне и вие няма да можете да стигнете до наградата. Или обратното. Ето сега ще ви покажа как се прави тази редстоун система. Само да си намеря място, където е чисто, защото има много зомбита. Като за начало правим купче 3 на 3. 2. Опа. Дълбоко 2 купчета. И слагаме пръст. След което тук слагаме редстоун репитъри. И свързваме с редстоун. Покриваме. Ето така се прави системата. И така, след което правите тунел дълбок 3 купчета. Произволна дължина, аз не ги броя, защото целта не ми е да ги направя равномерни двата тунел. Слагаме лидер. Другият тунел пък също ще е толкова дълъг. Само че от тук. Момент само. После ще го укрепите с бедрок, за да не може играчите да мамят. Извинете, само за малко ми лагва. Ето сега слагате бедрок. Бедрок всъщност, когато е на български, пише масивен камък. Но всъщност бедрок, както се изписва, наистина масивен камък, но както се чете, е повече като лоша скала. И в превод има смисъл тази лоша скала, защото лоша скала, следователно, не може да се чупи. Нали? Ето така, сега укрепвате, с цел да не може да се чупи. След което правите 3 купчета висока постройка. Ето така. Колко да е дълга, малко по-дълго ще направим. Колко да е дълга, ами ето толкова. Това клипче го правя за втори път, защото както виждате има 3 редстоун системи, но програмата, с която записвам нещо, се беше бъгнала и не можа да ми направи видеото. Сега ако отново бъгне така, направо ще сменям програмата, въпреки че не ми прави проблеми, но при по-късите видеота няма проблеми.
Но понеже това е малко по-дългичко и сигурно за това прави някакви проблеми. Еми сега ще разберем дали ще стане. Ако не стане, не знам какво ще правим, защото този урок, лично аз съм си ги мислил тези системи. Мисля, не съм го видял от никъде. Тук слагате наградата. Там долу стана малко кухо, но пък сега не го правя за това. Ето това трябва да направите, да наредите стики пистани. Слага се стик и пистън, защото забелязвате ето това зеленото, което действа нещо като лепило, така да се каже, и придърпва обратно нещата, докато пистъна ги оставя във въздуха. И затова в тези системи се използва стик и пистън, а не пистън. Ето така се слагат нещата. И след което с грас блок или тревен блок, ето така се прави. Слага се това, след това тук, ето тук се слага bedrock, за да може, когато се дигне преградата, играч да не може да достигне до диамантите. Същото правите от другата страна, първо от тази. Висока 3 купчета. Така. Големината е произволна. Това може да се направи за много души, но аз го правя за двама, за да е просто да покажа как става. Мога да го направя и за един, но нека все пак нали е състезание. И иначе може да се направи с 5-6 такива системи и става по-забавно, но пък зависи според вашите ресурси какво имате, защото все пак отстрани трябва да оставате награди, а не да оставите къблстоун или пясък. Специално на мен, ако такова състезание наградата ми е къблстоун, направо не знам, аз лично бих повидял, защото къблстоун може да се намери навсякъде. Часът е 23:59. Сега ще ви кажа коя дата е. 23.3. 23:59. Честно казано, не ми се снима много вече. Не знам защо. Мисля такъв, не че не ми се снима, но днес не ми се снима. Разбира се, утре ще продължа снимките на клипчета. Пък и днес може да направя още едно клипче. Някакво, набързо. И след това слагате диаманти или каквото ще слагате там. Ето така, след това 1, 2, 3. Запомнете, всички с стики пистани, специално тези системи, които аз в момента показвам, се правят с 2 купчета дълбочина, ширината може да е 1000 купчета. И помнете, не слагайте bedrock, извинете, на писта, защото той просто не може да я повдигне. Докато максималният брой неща, които може да повдигне пистана е 12. Ако сложите 13, вече пистана не може да се справи.
Ето сега, свързваме с Redstone. Redstone играе като ролята на кабелите в Майнкрафт. И ето така направихме тази Redstone система. Ето как изглежда тя и надявам се да съм ви помогнал, за да направите една по-забавна игра.